Добро утро! Деня започва. Часът е 5.55. Сряда сутрин отново ви събуждаме с акцентите, които ще следим в предаването и в новините. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви, че избирате нашата компания. Ето някои от темите ни днес. Как ще се гласува машинно? Демонстрация на живо тук в нашето студио. Ще ви покажа машина за гласуване и стъпка по стъпка. Какво и как се случва гласуването? А на вашите въпроси след това ще отговаря Русица Матева от Обществения съвет към ЦИК. Равносметката на равносметката, как действаха мерките против COVID, какво постигнаха и какво тук нататък. В студиото ще бъде доцент Ангел Кунчев, държавен здравен главен инспектор. Ще говорим и за COVID диабета, как коронавируса влияе на това заболяване. Готови ли сме за туризъм? Браншът и условията, при които ще отворят хотели и ще заработят туроператори. Очаквания за летния туристически сезон. Това ще обсъждаме с Сийка Кацарова, председател на Българския съюз по балнеология и спа туризъм. Логично и днес COVID-19 е в фокуса на вниманието ни предвид ситуацията, в която се намираме с разпространението на вируса. А актуалните данни от последното денонощие и тенденциите ще очертая сега Румен Йовчев в новините. Добро утро! Добро утро, Хриси! Добро утро и на нашите зрители! Не са никак добри новините, с които ще започна. Рекордните 5176 новите случаи. До сега не сме имали такава голяма бройка на новозаразени. Разбира се, повече подробности след малко в новините. Коронавируса по света подлежи на задълбочено разследване и трябва да се изключи поне на този етап хипотезата, че той е лабораторно синтезиран в Ухан. Поне на този етап такива са заключенията на Световната здравна организация. И се връщаме отново у нас. Пътят между селата Бостина и Соколовци в Родопите днес ще бъде затворен заради обрушване на скали. Знаете, това е основният път за товарния трафик към прохода Рожен. Подробностите след малко в новините. Благодаря ти. А какво ще следим в спортните новини? Иво, добро утро. Добро утро и на нашите зрители. Разбира се, акцента днес ще е световната квалификация със Северна Ирландия. Още една контузия в националния отбор. Селекционерът Ясен Петров няма да може да разчита на Пламен Илиев за този двубой, след като вратарят получи контузия на официалното занимание в Белфаст и няма да бъде на разположение на селекционера. Иначе, още двама футболисти със сигурност отпадат. Това са Сисиньо Истрахил Попов, който въобще не тренира, не пътува с националния ни тим. Под въпрос остава Кирил Десполов. Студено ли ще? Ще вали ли дъжд? Тези въпроси и отговорите по-скоро очакваме сега от Павлета Терзийска. Здравей! Здравейте! Днес ни очаква предимно слънчево време, но пък и малко по-ниски температури. Но от утре акцент в прогнозата става за предстоящото затопляне, като към петък на места ще има и температури, доближаващи дори и надхвърлящи 20 градуса. По отношение на валежите, днес съществени не ни очакват. Благодаря ти. Така маркираме началото на предаването днес. Редактора Маргарита Иванова очаква и вашето мнение и гласуването ви на въпроса във Facebook страницата. Днес ви питаме, машинно или на хартия ще гласувате? Обърнете внимание как може да гласувате за машина и как за хартия. Интересно ли е какви са нагласите ви дни преди вота? За да може после и тук в студиото, както вече ви казах, да ви покажем и важното за машинното гласуване. Така започваме. Сряда сутрин в денят започва «Очаквайте». За новите мерки срещу коронавируса и новите реалности говори доцент Ангел Кунчев от Националния оперативен щаб. Как коронавирусът влияе на пациентите с диабет? Гост в студиото – професор Анна Мария Борисова, председател на Българското дружество по ендокринология. Лесно ли се гласува с машина? Ще ви покажем в студиото на Денят започва. И още, готови ли сме за изборите в неделя? Гост Русица Матева, председател на Обществения съвет към ЦИК. Ще заработят ли от 1 април спа курортите у нас? И готов ли е туристическият бранш за летния сезон? Наживо от Варна. Наживо, защо три села в Русенско останаха без връзка с общината и областния център? Да, първо с анкетата всъщност ще започнем, защото това ще бъде един от акцентите в днешното ни предаване, именно как ще гласуваме на предстоящите избори на 4 април.
Ето за това и на нашата фейсбук страница днес ви питаме с машина или с хартиена бюлетина предпочитате да гласувате в неделя. За отговор с машина може да гласувате с палец, а за отговор с хартиена бюлетина гласувате с усмихнато човече. Ето да видим и до момента. Не знам дали точно това усмихнато човече имате предвид, но да кажем, че и то е част от гласовете в момента. Да кажем, че тези трима души ще гласуват с хартиена бюлетина. Гергана Цветанова вече е коментирала, нямам доверие нито на едното. Лазар Лозев с машина. Минус 5, може би. Не знам, с хартия на 12. Чуя се, вие добро утро. Аха, гласуването до момента, може би. Ами, всеки в момента може само да прецени как ще му е по-удобно или как предпочита да бъде гласуването. А за всички неясноти, които имате все още, ще се опитаме да ги разсеем малко по-късно и в нашето предаване с разговор в студиото, както разбрахте, с представител на Обществения съвет на ЦИК. Сега обаче към обзора на темите по света и у нас. Естествено, акцентът продължава да бъде COVID-19, разхлабване на мерките от 1 април, учениците се връщат по график, детските градини ще могат да заработят от 5 април, а от утре театрите ще работят на 30% капацитет, моловете обаче няма да бъдат отворени. Същото важи и за големите магазини. Изключение ще се направи за тези, които могат да осигурят пространство на открито. По отношение на ресторантите, експертното становище, което събира най-много подкрепа, е от утре да бъде разрешено само на тези, които имат открити площи, градини. Нощните заведения остават затворени. Ето още. На фона на големия брой заразени с COVID-19, здравните власти все пак са обнадеждени. На национално ниво броят на хоспитализираните леко започва да намалява. Това, което наблюдавахме преди, са закъснели линейки, с необслужени пациенти, не се случва, болниците се справят. Да, натиска в момента е по-голям, но да, възможността на системата да го поеме е още по-голяма от натиска. Според премиера, днешните решения са оптималния вариант между прилагането на мерки и запазването на психическото здраве на хората. И затова ние като ластик отваряме на по 10-15 дена. Дето се вика в момента, в който хората се умрат, пак отваряме. И съм убеден вече с тези над 700 хиляди ваксини, но аз съм оптимист, че ще минем 1 000 000. Според прогнозите, до средата на годината можем да излезем от пандемията. Разчитам много на личните лекари, на всички наши медицински специалисти, максимално бързо, по 10-15 хиляди на ден ваксини да се поставят. Това означава към 1,5 милиона българи да са или ваксинирани, или с антитела минали, нали, през заразата, което дава възможност и за оптимизъм, че май-юни вече ще излизаме от пандемията. Разхлабването на мерките не зарадва всички. От Сдружението на заведенията не са съгласни да работят само тези, които имат летни градини и маси на открито. Предлагат три други варианта за започване на работа. Първият е отварянето на външните части да е пожелателно. Вторият е всички ресторанти да отворят от 1 април, а нощните заведения от 15, а третият вариант е отварянето на външните части да се случи, но да продължи компенсирането на бизнеса, защото капацитетът на работа е твърде малък. Обектите, които са членове на нашето сдружение, нямат такива градини. Много от тях имат градини, но те не са покрити. И когато си направиш сметката, че ти започваш да работиш с едни много ограничения, първо на капацитета, второ на работното време, плащаш абсолютно всички консумативи, всички разходи, а в същото време зависиш от това какво е времето. Недоволни от новите мерки са и търговците в моловете. Валя има няколко магазина в търговски центрове. Смята, че несигурността се отразява пагубно на бизнеса и предстоят масови фалити, ако не им се предостави възможност да работят. Това, което ме изумява, е как правителството взима тези решения и как преценява, че един бизнес е по-малко опасен от друг. Например, мен ми е интересно как големите вериги за хранителни стоки, как те са по-малко опасни, отколкото един търговски център. От 1 до 12 април на магазините с площ над 300 квадратни метра, предлагащи нехранителни стоки, се разрешава да работят с клиенти само на откритите площи към търговските обекти. Срокът, в който банките трябва да разгледат исканията за разсрочване на кредитите в рамките на така наречената кредитна ваканция, изтича утре. Към момента не се очаква Европейската централна банка да позволи ново удължаване на мярката, въведена заради пандемията от COVID.
Димитър Панев посреща пандемията с потребителски кредит с месечна вноска от 300 лева. През март миналата година без колебание решава да се възползва от възможността да спре да плаща на банката си за 6 месеца. Всъщност основният ми мотив да се възползвам по-скоро беше страхът, а не някакви сериозни опасения, че мога да остана 6 месеца без доходи. Като разбира се, можех да продължа да го разсрочвам още една година, но се отказах, защото фактически ако ми остават 8 години и половина през март, ми остават 8 години и половина и през септември. Така, кредитната ваканция води до удължаване на времето, в което ще изплаща кредита си, което на практика също му струва пари. Всъщност, ако не удължа срока на кредита, ако не бях удължил с половин година, говорим за последен падеж, аз трябваше да плата и лихвата и главницата за тия 6 месеца. С удължаването на 8 години и половина отново, аз платих само лихвата. Според Българската стопанска камара, мораториумът върху плащането на кредити е най-ефективната мярка за бизнеса, прилагана по време на пандемията. Бизнесът работи с търговските банки от години. Това е основен инструмент за финансиране на предприемачите. Те се познават, имат си доверие в голяма степен и това е, може би, най-лесният начин да се запази част от финансовия ресурс, който е така необходим в момент на криза в българските предприятия. Не се очакват сериозни сътресения след отпадането на мораториума по кредитите, смята икономиста Калоян Стайков. Голяма част икономиката вече се възстановява от шока, който изпита през миналата пролет, така че този ефект не би трябвало да кой знае колко сериозен, а и в крайна сметка това беше идеята, мярката да е временна, докато трябва самите последствия от неочакваната шокова ситуация от миналата пролет. Сега за други сектори, като например тези, които все още са затворени, евентуално тези, които ще попаднат при евентуални бъдещи мерки за социално-икономическо ограничение, те могат да изпитат наистина сериозни проблеми. А след края на така наречената банкова ваканция и от Асоциацията на банките у нас съветват при невъзможност да плащаме вноските си да се обърнем към кредитния си консултант. Продължават и дебатите за кого ваксините са препоръчителни и за кого не. Например, трябват ли бременните да се имунизират? Това ще решат лекарите. Европейската агенция по лекарствата не препоръчва имунизация срещу коронавирус на бременни. България се съобразява. Европейската агенция не препоръчва имунизация срещу коронавирус на бременни. България се съобразява с позицията на регулатора. Нормално е да бъдем предпазливи. Никой не прави поручване и проследяване с бременни жени. Прекалено е рисково. Израел и Съединените американски щати са сред държавите, в които ваксинацията на бременни е разрешена. Този опит, който е от света, показва, че не е опасно. Но ваксината не е панацея, както всичките лекарства. Затова медиците трябва да преценят дали бременната може да се имунизира и коя ваксина е най-подходяща за нея. Експертите у нас смекчиха позицията и препоръчват да се имунизират бременни от рисковите групи. Изрично трябва да бъде желанието заявено най-напред от пациентката и лекаря след това да прецени ползите от вредите, кое е в повече, кое е в по-малко. В Света София имат само една бременна с коронавирус в неосложнено състояние. Имунитета на една бременна жена е доста по-нисък, отколкото на останалите дами. Сега има повече бременни и повече родилки се заразяват, просто защото тази вълна, която е в момента в страната, е много по-силна. Виктория Руменова от Симитлийското село Крупник следила бременността си в София. Заради многото заразени, вече посещава лекар в Благоевград. Да избягвам контактите с хора, защото не всеки знае, че може да е носител на COVID-19. Колкото повече вземем мерки относно самите нас и нашето здраве, толкова по-добре за нас и по-спокойни ще бъдем. Виктория е решила да роди в Благоевградската болница, защото е най-близо. Оттам казват, че от началото на март са лекували около 10 бременни жени с COVID от цялата област. В COVID-зоната на столичната болница Майчин дом са настанени 6 жени. През ден, през два става раждане на бременна и COVID. До този момент инцидент с бременна в Майчин дом не сме имали. Медиците съветват при първи симптоми бременните да търсят лекарска помощ, за да не се стига до осложнения. Задържаха рекордно количество контрабандни цигари на пристанището в Бургас. Нелегалната стока е била скрита в контейнер между ролки домакинска хартия.
С ферибот от Грузия на Бургаското пристанище в неделя пристигат 35 ремаркета. Декларираната стока е рок и домакинска хартия. Няколко от ремаркетата са били селектирани за проверка на скенер. Митническите служители установили, че в едно от тях има места с различна плътност. При физическата проверка се установява тапа, както виждате. Декларираната стока, хартиени ролки, се намира в най-задната част и покрива съвсем малка част от товарното помещение. Цялата останала част е заета от цигари, които са около 13 милиона къса. Това е най-голямото количество задържани цигари, недекларирани, от началото на годината на граница на Република България. Открити са над 650 000 кутии с цигари на стойност 5 милиона лева. Цигарите, които са изпратени от Грузия, са непознати за българския пазар. Стоката е предназначена за Унгария, като е преминавала транзит през границата на нашата страна. Така е оформена и документацията. Предстои назначаването на експертиза, която да установи дали са фабрично произведени заводски или не. Образувано е досъдебно производство за контрабанда в големи размери. Към момента няма задържани. Изяснява се по какъв начин са съпричастни фирмите изпращачи получател и дали българското дружество, отговарящо за транзита, има общо с контрабандата. И към тема, която следим в нашия ефир, до месец окръжния съд в Благоевград трябва да се произнесе, остава ли в сила решението на районния съд в Сандански, който забрани на Георги Трайков, баща на жестоко убитите деца в Сандански, да доближава до майката Кристина Дунчева. Кристина Дунчева от близо 2 месеца е настанена в психиатрична клиника в Ловеч. Там на 8 април тя трябва да даде показания във връзка с жалбата и срещу бащата на децата Георги Трайков, подадена месец преди жестокото убийство на малките Ивон и Васил. Кристина е написала писмено за тези заплахи още на 5 октомври. Писмено е написал, че той казал, че ще й отреже главата. Образувано т.е. досъдебно производство срещу Георги, по което вече трябва да се събират съответните доказателства и разпита първия ще бъде извършен в Ловеч в присъствието на адвокат, но пред съдия. В началото на годината Кристина спечели дело за домашно насилие срещу бащата на убитите деца Георги Трайков. Днес пред окръжния съд в Благоевград той обжалва решението, което му забрани да доближава Кристина за срок от една година. Молят за неговата абсолютна отмяна. Твърдят, че не Дунчева е обект на домашно насилие, а всъщност упражнено такова било спрямо най-вече Георги Трайков. И не било правилно съда анализирал събраните в първата инстанция доказателства. Георги Трайков за първи път днес се появи в съдебна зала. След края на заседанието обаче той отказа да говори пред журналисти. Националният борд за транспортна безопасност в Съединените щати разследва катастрофата, при която загина чешкия милиардер Петър Келнер. Хеликоптер с 6 души на борда, сред които и Келнер, се разбива в Аляска в събота вечерта. За сега остава загадка каква е причината за хеликоптерната катастрофа в отдалечен район, близо до Глечер Кник. Изправността на хеликоптера, метеорологичните условия, действията на пилота. Експертите от Американския национален борд за транспортна безопасност ще проверяват всички обстоятелства. Събирането на останките от машината в момента е най-важната част от процеса. Заради изключително пресечения терен и тежките метеорологични условия, не е ясно кога това ще бъде възможно. Очакванията са съвсем скоро следите да бъдат покрити с сняг. Според първоначалните данни, хеликоптерът се е разбил на около 4,5 метра под билото, след което е падал близо 270 метра надолу преди да спре. Предполага се, че машината е имала вид записващо устройство на борда, което ще улесни разследването. Нашата задача не е да научим какво се е случило, а защо, за да не се повтори. Експерти не изключиха сред причините да е така нареченото завихрене през този сезон. Температурната разлика между слънчевата и сенчестата част на планински склон може да бъде много голяма на малко разстояние. Така се получават въздушни потоци, които могат да вдигнат хеликоптера, в който Келнер и спътниците му са пътували. Представител на борда по сигурността заяви, че ще разговарят с оцелелия при катастрофата Давид Хорват, десетократен шампион на Чехия по сноуборд. Другият голям въпрос е кой ще наследи инвестиционната група PPF, която оперира в 25 държави в цял свят.
Петър Келнер притежава 98,93% от корпорацията. Останалите по-малко от 2% са разпределени между Ладислав Бартоничек и Жан-Паскал Дювюар. За момента управлението поема Бартоничек. Другата хипотеза е, че освен ако не е оказано нещо различно в завещание, бизнесът на Келнер трябва да се раздели на 5 равни части. Те се полагат на съпругата му и на 4-те им деца. Смъртта на 56-годишният Келнер идва в труден момент за компанията, силно засегната от корона кризата. Келнер се смята за човек с голямо влияние в Чехия, в бизнеса, политиката, медиите. Сътресения ще има, но те бързо ще бъдат овладени, коментират запознати. И отново у нас работник загина при ремонта на пътя Русе Кубрат. Вероятната причина за смъртта е токов удар. По първоначална информация, греблото на машината, на която е работил, се опряло в жицата на далекопровод и по него е протекал ток. Работникът е извършвал изкопни работи по пътя Русе-Кубрат в отсечката между селата Червена вода и Ново село. Тогава, според първоначалната информация, е засегнал електрически кабел и се образувала волтова дъга, което е и причината за смъртта му. Мъжът е починал на място. Строители, които работят по-нагоре по пътя, казаха, че са чули за инцидента и даже са спрели работа заради това. Ние бие от Барна, днешка долаха там, минаха линейките, прахана по... Праха ни работа да работим. Просто чухме някакъв кабел там. Така сме чули, че починал някакъв си колега. И той е работил по пътя. От Агенция Пътна инфраструктура, които са възложители на ремонта, потвърдиха, че има трудов инцидент и за случая е информирана инспекцията по труда. Загиналият е на 50 години. Проверява се имал ли е договор с фирмата, която изпълнява ремонта в отсечката между Руса и Ново село. Нова социална услуга ще заработи до няколко месеца в Пазарджик. Тя ще бъде насочена към граждани в риск и ще се помещава в чисто нова сграда, чието строителство започна тази седмица. Средствата за построяването на новия социален център са осигурени от неправителствената организация АДРА. Как новия център ще помага на хора в нужда, вижте в репортажа на Ангел Узунов. Изграждането на бъдещия център в пазарджишкия квартал Устрем започва от гола поляна, но се очаква скоро сградата да е готова, а в нея да заработи социален комплекс за обществено обслужващи дейности. Искаме да направим социално предприемачество за хора, които са социално изостанали и загубили конкурентност на пазара на труда поради отсъствие или заболяване. Искаме да направим различни психотерапевтични дейности, свързани с последствията от COVID-19. Предвижда се хората в риск да могат да получат топла кухня, курсове за превенция на социално значими заболявания, безплатни прегледи, стоматология, скаутски занимания с подрастващи. Вярвам, че чрез този център в града могат да бъде работно с различни групи, социално слаби хора, да бъде развиван социален бизнес. От организацията се надяват центъра да се превърне в притегателно място за различни неправителствени организации в Пазарджик, които да допринесат с работата в социалната сфера. Вече са привлечени и доброволци. Много е трудно доброволци да имат свое собствено помещение. Се налага. Налага се да има такова. И това е една хубава независимост. Реално дейностите в центъра ще стартират в партньорство с Министерствата на здравеопазването и на труда и социалната политика. Сега започва за много от вас деня. С какви температури, ако ви предстоите първо да излизате, ще ви кажа сега и Павлета, здраве отново. Добро утро. Температурите тази сутрин на места в страната са под нулата, като най-студено е във Видин минус 2 градуса, Добрич минус 1, Кнежа и Драгоман също минус 1 градус. Но пък в Бургас и Сандански температурата е положителна, плюс 6 градуса, а в София към 6 тази сутрин е градус над нулата. С настъпването на месец април времето ще става все по-пролетно, температурите ще се повишават, слънчевите дни ще са все повече, но преди всичко това да се случи, днес ни очакват малко по-ниски температури в сравнение и с тези вчера, въпреки че и тогава бяха в много широки граници, от едва 8 градуса в Шабла и Калиакра до 20 в Сандански. Причината – силен североизточен вятър с пориви в източна България до 60-70 км в час. С него в страната прониква по-студен въздух, който вчера понижи температурите само в източната половина, но днес максималните, сега ще видим и тях, вече почти навсякъде ще бъдат от 10 до 13 градуса. По-топло отново ще е в крайните северозападни и югозападни райони от 15 до 17 градуса. И вече споменахме за минималните температури тази сутрин.
най-студено във Видин минус 2 градуса. През деня ще има и слънчеви часове, но и моменти с повече облаци. Въпреки това, съществени валежи днес няма да има. Все пак, може би някой все още е и в планината да се възползват от последните възможности за ски туризъм. Да, защото са много добри условията за зимни спортове. Времето и днес като цяло в планините ще бъде слънчево, но и доста ветровито. На 2000 метра максималната температура ще е около минус 3 градуса, а в курортите след обед можем да видим температурите ще са положителни. На височина 2000 метра максимална температура около минус 3 градуса, още веднъж да повторим. И въпреки добрите условия за туризъм, не бива да пренебрегваме опасността от лавини, защото тя не е отминала. Да, не подценявайте тази ситуация, а и още някаква да ви дадем, и тя е много важна, що се отнася до тези от вас, които ще пътувате в района на Пампорово и Рожен. Днес продължава почистването на падналите скали там на този път, така че имайте го предвид, ако пътувате там. Важно е да се знаят и тези ограничения по пътищата. Сега да погледнем и към социалните мрежи. Започваме с снимки, които ни изпрати на Facebook страницата на Денят. Започва Ванка Донев. Посрещане на изгрева на брега на морето. Снимките са от 29 март. Утрото на 29 март. Е, хубаво е да посрещнеш така изгрева във Варна. Да, на морето, да. На плажа. Прекрасни снимки и благодарим на нашия зрител. Очакваме и ваши снимки на времето @bnt.bg, а също и на Facebook страницата на Денят започва. Да. Времето по морето днес ще бъде слънчево, въпреки че по южното крайбрежие от време на време ще се появяват и облаци, но съществени валежи няма да има. Вятърът ще умерен, температурите на въздуха там ще са от 9 до 11 градуса, а на морската вода температурата е около 8-9 градуса. Е, малко вече започна да напомня за пролета. И те първо се надявам такива кадри да ни спрашат нашите зрители, за да може да си мислим и за по-хубавото и топло време. Да, но пък с идването на пролета все по-често ще говорим и за купести и купесто-дъждовни облаци. И именно такъв внушителен купесто-дъждовен облак по зале Слънце ви показвам тук, но в щата Тексас. Този вид облаци имат голямо вертикално развитие. Горната им част може да се намира в пределите на цялата тропосфера. За купесто-дъждовните облаци са характерни интензивните валежи, светкавиците и грамотевиците, а през лятото при определени условия може да падне и градушка от тях. Колкото красиво, толкова е опасно. И преди сме имали повод да го коментираме по този начин. Да. Оставаме на тема облаци, но този път ви показвам облаци на Марс. Това е една от загадките на червената планета. На снимките, освен скалния пустинен пейзаж, виждаме и образование. Ето на следващите кадри ще помоля да сменим. Сега ще видим и едно образование, което наподобява, да, ето ако се загледате, в небето перест облак. Как обаче е възможно да има облаци в марсианската атмосфера, при положение, че там няма течна вода на повърхността и не вали. Учените обясняват, че честото навлизане на метеорити в марсианската атмосфера и така наречения метеоритен дим или леден прах, който се образува при сблъсъка им с атмосферата, може да е допринесъл отчасти за образуването на тези облаци. Очакваме и още да ни кажат учените с изучаването на червената планета, което продължава и такива кадри вече няма да са никак редки, за да виждаме и още явления там. Да, и все повече неща ще стават обясними, надяваме се в бъдеще. Надяваме се. Благодаря ти, Павлета. След краткото прекъсване с спортните новини с Иво Бързаков. Здравейте отново, уважаеми зрители, но тези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания, а вероятно са вече и в Фейсбук, може да отворите нашата Фейсбук страница, да ни започва БНТ. Днес ви питаме, с машина или с хартиена бюлетина предпочитате да гласувате в неделя? Този път има две възможности да гласувате с машина с палец, с хартиена бюлетина, с усмихнато човече. Нека да видим до момента в коя полза са и гласуванията, как предпочитат хората да гласуват. Очевидно, повече с машина. Повече с машина. Явно там е и бъдещето. И на мен прави впечатление, че доста хора така са насочили към машинното гласуване. Ти лично кое предпочиташ?
Да те изненада още малко се двоумя да ти кажа честно, както тук сме коментирали, в хартиеното гласуване все още има някаква романтика, като че ли? Абсолютно да подкрепям. И аз като традиционалист. Това устройствата са доста в нашия живот, но, уважаеми зрители, вече тук в студиото се подготвяме, за да ви направим една демонстрация. Ще видите една машина за гласуване, такава каквато ще видите и на изборите в неделя. Ще ви обясним как става гласуването. Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате на нашата Facebook страница. Ще се опитаме да отговорим на всички. Но и нека да погледнем и към до коментирането ви до момента. Милен Милчев. Машиното ми се струва по-сигурно от гледна точка на фалшифициране. Няма броене грешки в протоколите, а и от противоепидемична страна на нещата също ми се вижда по-безопасно. Да кажем само, че все пак трябва да бъдат нанесени данните в протоколите от машиното гласуване. Да, разбира се, но подкрепям абсолютно много добри аргументи на Милен Милчев. Вера Петрова, машинно гласуване. Трябваше даже да е само машинно и строг контрол срещу манипулации. Живеем в 21 век. При броената очаквам огромен скандал, пише Фреди Сан. Дани Иванова, не съм решила. Фалшифицирането става и пред двете. Не забравяйте кой брои. С хартиена бюлетина пък ще гласува Атанас Атанасов. Нямам доверие на нито едното, пише Гергана Цветанова. Продължавайте да коментирате. Интересно ни е наистина какви са нагласите броени дни буквално преди изборите. Както вече ви казах, за това малко по-късно в нашото предаване. Всъщност само след около 10 минути ще видите тази машина за гласуване. Малко повече и за вече нея. Монтират. Вече монтират в нашото предаване, да. Сега и към останалите сюжети от социалните мрежи, които подбрахме с редакторите. Искам да ви покажем и днес. Милена Атанасова. Така. А не, Асенова, извинявайте. Въздишам, защото само като видях картинката и... Ами, много е трудно да се коментира. Местно арт творение, пише тя, за тези, които спират на забранени места. Сега, първо, около кофите за смет е едно нещо, което може да се коментира. Второ, човека, който е спрял там, очевидно, защото не е намерил някъде друга да е място. Аз лично като шофьор си признавам, че винаги съм се страхувал да спирам близко до Казани. Да. Има защо. Да. Да не говорим през годините колко пъти ги палят и така нататък. Някакси да си оставиш превозното средство до Казани за мен е... Явно не е имало къде да спре, но така иначе това не е окей, защото отново виждаме на тротуар или спрява и на пешеходната зона. Да. Ами ще си намери по интересен начин автомобила. Абсолютна простотия, пише Елинор Такова. Да, за никого няма да е приятно да се види автомобил в това състояние. Коментар, извинява и на Димитър Самодумов, човека просто си изхвърлил колата. А, изхвърлил колата. Ми, тя не е лоша колата изобщо. Добре, нека да преминем към следващия сюжет. Отиваме в Ловеч с едно... Меко казано, опасно осветление. Хайредин Беров. Зад определена банка се намира това. Изгнил, виждате, стълб, който е наклонен доста опасно и надвиснал над подлез, може би. Да, и според мен е някакъв спуск. Да, виждаме. Някакво спускане към подлез. Виждаме и това незабавно трябва да бъде отстранено, имайки предвид в крайна сметка, че и тече ток, така че е много опасно съоръжение, което ако не знае... Много опасно е надвиснал и наистина трябва да се обезопаси. Да. Отиваме с отново коментар за пейзаж от наша родна картинка, не от, да речем, Марс, където и сега Павлета ни показа едни снимки, Крумово, община Родопи. Тък му щях да кажа, това не е някой пловдивско село, някакво дежави получих. Да. Даже щях да предполага, че е Войводиново, но да, Крумово. Може би е същото. Пак е, да. Виж какво... Пловдивския край. Да, виж какво е състоянието. Не слотирани улици, за съжаление, с огромни локви в тях. И тук едно, че няма как да преминеш с чист да излезеш от тук, друго, ако с автомобила си минаваш. Предницата задължително ще има някакви последствия по нея. Ще ти със сигурност. А за пешеходци, ако има пък наоколо, не ми се и мисли. Крумово, само да вметна, това е летището на Пловдив. Да. Така е едно от топ селата в района на Пловдив. Които, между другото, доста хора предпочетоха да се заселят, особено в пандемията. Голям бум има, да, в последния. Показваме ви следващата снимка и този сюжет, който ние също ще проследим в нашия ефир. В Деволюция е тази снимка. Става дума за това, че поне сигналът е такъв, че събарят къщата на Димитър Димов в София, в квартал Лозенец. Точно пак се чудих откъде тази къща. Между другото, страхотна къща. Това ще бъде... Кушнунство. Аз бих така го нарекла. Голям творец, за жалост, познат предимно с романа Тютюн, пише Донка
Пералт, ако правилно чета, къщата е на прекрасно място в София, самата къща има и своя дух, със сигурност е така. Не знам, аз лично не съм проверила дали това е факт и защо се случва, ако е така, но за съжаление отваряме темата отново за запазването на историческото си наследство, на културното си наследство, на духа на София в крайна сметка. Тя и самата къща, само още при първия вид, така като погледне човек, веднага впечатлява, но и се личи, че е зарязана, за съжаление. За съжаление. И още един сюжет, с който всъщност и ще завършим, в село Райковци в Велико Търново. Изсечени дървета и те затлачват след това и реката Боянка Атанасово. Да се върнем заедно на село в тази група. Разказва, че живее в село Райковци, но за наш ужас остави отсечените дървета Енергопро, става дума, в реката на селото. Застрашавани, сериозно наводнение, помогнете с съвет. Ами съветът е да бъде почиста на кори. Най-малкото, защото сме в дъждовен сезон, те първа. Да. И Румане и със теб сме го коментирали неведнъж. Това наистина е предпоставка за наводнение. Единственото хубаво тук, че поне не виждаме пластмасови отпадъци, чисто така природата изпопадали тук след, може би, силните ветрове, които минаха последния месец. Имаше такива дни. И да, но определено трябва да се почисти това нещо. Само да кажем на госпожа Боянка Атанасова, че нашия екип вече работи по този сигнал. Ще го проверим, така че в следващите ни предавания очаквайте продължение. Благодаря ти, Румене, за да не остане време за демонстрацията, която вече анонсирахме в нашето предаване. Сърбата преминаваме пръстите нататък. Вече, знам. Да, нямаш виждам. Търпение да се пробваш. Да. Но първо ще продължим с една тема, която следим в предаването. Подновяват издирването на изчезналия сноубордист в местността Картала в Рила планина над Благоевград. Акцията беше временно преустановена заради високата лавинна опасност и риска за живота и здравето на планинските спасители. С повече подробности включваме сега Станислава Николова. Добро утро! Добро утро! Пореден опит за издирването на изчезналия 34-годишен сноубордист ще направят днес планинските спасители. Тук в местността Картала в акцията ще се включат три екипа от София, Благоевград и Банско. Ще участва също така различен вид техника, както и кучета. Припомняме, че сноубордистът изчезна на 21 март по време на последното спускане на групата. Той се отклонил в посока извън пистата. От тогава до днес следа от него няма. Три дни след изчезването му беше локализиран на мобилният му телефон в една от големите паднали лавини извън пистата, като спасителите предполагат, че и той самия се намира вътре. Но поради дълбоката снежна покривка над 3 метра сняг, те не могат да стигнат до него. Ние днес ще останем тук, за да проследим как ще протече акцията. Слава, надяваме се поне за утеха и на близките да бъде намерен на сноубордиста. За съжаление, вече при никаква надежда да бъде открит жив. Ще проследим и финала на тази спасителна акция. А сега, уважаеми зрители, както вече ви казах, в нашото студио ще ви покажем и с какви машини ще гласуваме в неделя, поне онези от вас, които предпочитат именно този начин за гласуване. Тук е председателят на Обществения съвет към ЦИК Росица Матева. Добро утро! Добро утро! И така, нека да видим как ще стартира реално в неделя изборния ден с машинното гласуване. Машината не е включена. Председателя на секционната избирателна комисия трябва да я включи. Тук вътре има един бутон, който след като се включи и се включи батерията, трябва да се затвори капачето на отвора и да се пломбира, за да няма съмнение, че нещо може да се направи през този отвор. Стартира се машината, само искам да обясня, че в изборния ден тези машини ще имат поставени пана за поверителност. Ето така от двете страни, за да може да се предпази тайната на вота на избирателя. И от двете страни ще има такива пана. И от двете страни ще има такива пана и машината трябва да е ориентирана с екран към избирателя. И никой от помещението в секционната избирателна комисия не трябва да вижда към екрана на машината. Добре, ето тя зарежда. Ще ни бъде нужно и малко време. Затова е малко по-късно с вас. Ще продължим с подробности за самото гласуване. Но само при това да покажем тези карти. Те какви са и за какво ще са нужни? На тези кого? Карти, три карти ще имат секционната избирателна комисия за избирателите, с които ще гласуват избирателите. Те ще бъдат брандирани с надпис избирател. И две карти, които са за секционната избирателна комисия за стартиране на изборния ден и за приключване на изборния ден.
Смятате ли, че до момента, само да кажем, че вчера в столицата имаше подобна демонстрация пред Централната избирателна комисия? Хората са наясно с това как могат да гласуват машинно. Мислите ли, че разяснителната кампания беше достатъчна? Ами смятам, че не беше достатъчно и всъщност ние от Обществения съвет към ЦИК решихме да направим такива демонстрации публични. Вчера беше поредната и последна. На няколко места направихме в София. За съжаление не успяхме да организираме в страната и за това сме благодарни и на медиите, че ето започваме да стартираме изборния ден, че имаме възможност да покажем как се гласува с машина, за да видят хората, че процесът е много лесен, много бърз и не бива да се притесняват. Вчера, когато се пробваха, това някакъв пин най-вероятно. Това е код, който ще има всяка секционна избирателна комисия. Ето тук пише откриване на изборния ден. Натискаме бутона откриване на изборния ден. Отново се набира кода, който всяка секция ще има. И в момента ще се разпечата началния протокол, който установява, че в машината няма никакви данни записани. Той ще бъде така наречения нулев протокол. Всички данни в него ще бъдат нула. Или трябва да бъдат нула. Трябва да бъдат нула и секционната избирателна комисия ще го установи. Ето тук имаме брой гласували. Всичко е в нули. Това ще направи секционната избирателна комисия преди да започне гласуването. Така нареченото откриване на изборния ден. Ако все пак се установи някакъв проблем, тук не са нули и така нататък, какво трябва да направи на председателя на, на избирателната комисия в случая? Ако се установи проблем с машината, че не може да работи, има техници, които веднага трябва да окажат съдействие. А ако се установи, че има нули, трябва да преустановят гласуването и евентуално да се обърнат към районната избирателна комисия, за да им каже дали ще им доставят друга машина или какво ще се случи с тази машина. Питам ви, защото и темата за сертифицирането на машините също беше в фокуса на внимание. Има ли начин по някакъв механизъм на тези машини да бъде влияно? Те не са свързани с интернет. Изискването на Български изборен кодекс е да не бъдат свързани с интернет и да нямат изобщо устройства в машината, чрез които да има такава връзка. Общественият съвет към Централната избирателна комисия наблюдава част от етапите от сертифицирането. По наша информация, днес трябва да излезе Държавна агенция електронно управление и двата института по метеорология и стандартизация с окончателния доклад дали тези устройства съответстват на изискванията на изборния кодекс и на техническото задание на Централната избирателна комисия. Ако се случи, машина е, както се казва, забие на популярен език, тръгне човека да гласува, но нещо не може, не успява, може ли да предпочете вече да се върне към хартиено гласуване, докато се отстрани проблема? Ако не осъществи гласуване с машина по някаква причина и не може комисията да му съдейства без, разбира се, да е до него, за да разкрие тайната на вота, могат да му дадат хартиена бюлетина, за да гласува с хартия. Но няма риск да се окаже, че е гласувал два пъти. Машината да отчете по някакъв машината начин. Машината ще ви покажа, тя записва вота, но има и звуков сигнал при приключване на гласуването, който пък е ориентир за хората в помещението и за секционната избирателна комисия, че е гласувано вече с машина. Допустимо ли е човек, ако нещо се притесни, да извика член на избирателна комисия да му помогне с гласуването или тогава вече има риск за тайната на вота? Той може да поиска помощ, без обаче да е толкова близо член на секционната избирателна без комисия да вижда до него, той, за да вижда какво се случва. Той може да му помага чрез инструкции отстрани. Тя самата машина подсказва какво да се прави. Да, само да кажа нашите зрители, че и докато и машината вече е съвсем готова, малко по-късно отново в разговор с вас ще направим истинското гласуване. Но вчера ви попитах за това, което се случи като демонстрация пред Централната избирателна комисия. Да. Имаше ли хора, които не можаха да гласуват? Притесниха се, просто не успяха. Нямаше всички такива хора. Всички успяха, имаше доста възрастни хора, които така дойдоха от интерес, бяха видяли по медиите нашите демонстрации. Всички успяха и всъщност казаха, че ще гласуват с машина на тези избори. Това е добра новина. Може би, като казахте за възрастните хора, колко пъти ще бъде дезинфекцирана тази машина, защото все пак доста хора ще минат през нея и ще докосват в изборния ден. Има ли такъв протокол? Има ли такива изисквания? За съжаление, в инструкциите на здравния министър се казва периодично дезинфекциране на всички повърхности. И на машината, и на останалите повърхности, които ще се използват за гласуване с хартия.
Централната избирателна комисия не излезе до момента с решение, с което да укаже конкретно как ще се прилагат тези мерки. Отделните районни избирателни комисии имат такива решения, но не са единни за цялата страна. Преценка на секционната избирателна комисия е, но ние показваме непрекъснато, че с машината може да се гласува и с ръкавици. И препоръчваме на избирателите, които се притесняват от евентуалната зараза, да си носят ръкавици, за да могат да гласуват по този начин и да са спокойни. Нека да сложим точка на този разговор. Добре. В момента, за да може след малко отново да се върнем при вас и да гласуваме вече реално. Човек от нашия екип ще бъде гласоподавателя. Сега ще изберем кой да бъде той. А преди това и преди новините с Румен Йовчев, нека да погледнем и как върви гласуването на нашата анкета с въпроса как предпочитате с машина или с хартия да гласувате в неделя. До момента повечето от вас предпочитат, те са доста еднакви почти гласовете, започва да се изразява, да се изравнява, 42 смятат с машина, 33 плюс 2, ако приемам човечетата усмихнати на едно цяло, че ще са с 13 на 2 с хартия. Има все още, 13. 13 плюс 2 е 15. Да приемем, че са общо 15. Има въпроси и повечето са в връзка с фалшифицирането на изборите, нещо, което се говори отдавна, но за това, уважаеми зрители, малко по-късно отново отваряме темата в предаването. Сега новините с Румен Йовчев. В сряда сутрин в денят започва Очаквайте. За новите мерки срещу коронавируса и новите реалности говори доцент Ангел Кунчев от Националния оперативен щаб. Как коронавирусът влияе на пациентите с диабет? Гост в студиото – професор Анна Мария Борисова, председател на Българското дружество по ендокринология. Лесно ли се гласува с машина? Ще ви покажем в студиото на Денят започва. И още, готови ли сме за изборите в неделя? Гост Русица Матева, председател на Обществения съвет към ЦИК. Те заработят ли от 1 април спа курортите у нас? И готов ли е туристическият бранш за летния сезон? Наживо от Варна. Наживо, защо 3 села в Русенско останаха без връзка с общината и областния център? Добро утро, уважаеми зрители! На онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания, в следващите минути в фокуса на вниманието ни ще бъде туризма. При какви условия ще има туризъм в следващите месеци? Ще отворят ли спа курортите и при какви условия? За това ще говорим сега с Ика Кацарова, председател на Българския съюз по балнеология и спа туризъм. Добро утро! Добро утро на вас и на зрителите на БНТ! Какво важи и какво не за вас от 1 април? Кои мерки отпадат и при какви условия вие ще работите от утре? Най-напред искам да кажа, че това беше един много труден период за нас, за целия спа и балнео сектор. И ние искаме да изкажем благодарността и на премиера, и на вице-премиера и министра на туризма, министра на бранша, както и на здравния министър, разбира се, за това, че прегледаха решението и дадоха възможност на превенцията и профилактиката да бъдат, да имат възможност да работят. Тъй като нашия сектор е свързан с превенцията и профилактиката на хората. Ние сме част от здравната система. Важна, особено в този момент на пандемия, когато една добра имунна система дава възможност на човек, заразил се и с COVID, и с другото заболяване, просто по-леко да го изкара. Така че ние отваряме от 1 април, при, разбира се, стриктно спазване на мерките, които сме разписали още при първия локдаун, съвместно с доцент Кунчев и Министерство на туризма. За това публикации в СПА и медико СПА центровете трябва да работят и трябва да затворят. Ще дам един пример, например, парните бани. Абсолютно категорично е мнението, че е развъдник на микроби и бактерии и всъщност ще бъдат затворени. Така че нашия бранш е изключително отговорен. Ние сме солидарни с докторите, с лекарите, тъй като те са и част от екипите на медико-спа центровете. На 1 април при намален капацитет от 30% ще започнат работа медико-спа, спа центровете и съответно.
Да, но така или иначе в изминалите дни, когато действаха по-строгите мерки, едва ли е имало много наплив на туристи за хотели, в които спа зоните не работиха. Имаше ли загуби? В какви размери са те? Категорично загуби има. Те първо ще се правят изчисления. Много от колегите използваха тези 10 дни да направят дезинфекция и да почистят хотелите, спа центровете. Колегите от екипите им бяха пуснати в отпуск. Така че тези 10 дена ние солидарно ги, как да кажа, приехме, защото ситуацията го показва. Ние живеем в България и сме наясно, че решенията са сложни, но забавянето на отварянето при нас щеше да доведе до невъзможността да се запазят хората. Защото специалистите, които работят в Medical Spa и Spa центровете, това са кадри, произведени от университетите, от които са тясно специализирани специалисти. Разбирам. А те вакцинирани ли са? Каква част от служителите в СПА центровете са вакцинирани и трябва ли да се мисли за това да бъде част от изискването, за да работиш на такова място? Не голяма част е още са вакцинирани. Някои, разбира се, мислят, други изчакват. Министъра на туризма госпожа Николова предприе една инициатива с молба да бъдат вакцинирани и служителите в туризма. Приоритетно поради факта, че ние трябва да излъчваме правилни сигнали и към пазарите. По подобие на нашите конкуренти за летния сезон предстои Гърция и Турция, които вакцинират своите служители, тъй като това са хора, които ще имат под първа линия достъп с туристите. Така че за нас е много важно служещите, работещите в туризма да бъдат вакцинирани приоритетно. Добре. И със оглед, че индустрията дава над 13,5% от брутния вътрешен продукт, а предстои летен сезон. Точно за летния сезон сега ще продължим да говорим. Благодаря ви, госпожо Кацарова, за това включване в деня започва месец преди откриването на летния туристически сезон. Хората в бранша са притеснени, че той ще бъде по-слаб от предишния. Според експерти, за да сме конкурентно способни, трябва да се намали заболеваемостта от COVID-19 и да се ускори вакцинацията за персонала, нещо, за което говорихме преди малко. Каква е готовността за летния сезон? Ще разберем сега от Диан Михайлов. Добро утро. Добро утро от пустия варненски плаж. Дали ще остане той толкова пусти през лятото, се питат много от местните хотелиери. Те се притесняват, че няма да има и достатъчно кадри, тъй като се наблюдава отлив. Но за това и за всичко останало от туризма ще си поговорим сега с председателя на Варненската туристическа камара, господин Илин Димитров. Добро утро, господин Димитров. Ще има ли изобщо летен сезон? Добро утро на вас и вашите зрители. За летния сезон той зависи от много фактори, като първи и основен фактор е ние да имаме по-ниска заболяемост. И в червена зона ли сме, има ли обратна карантина, аз съм много скептичен, тъй като нито един човек няма да дойде да почива и после да стои в карантина в страната си, а държавите около нас да приемат без да имат обратна карантина. От друга страна, не можем да се оплачем от Министерството. Те са много активни, има диалог и останаха няколко финални штрих, които може би трябва да направят спрямо съседните ни държави. Давам пример. Турците договориха директно с Русия 4,5 милиона руснаци да почиват тук. Гърците отидоха в Румъния. Аз предполагам, че ще се направи подобна крачка от наша страна. Това ще бъде искрата, която ще стартира процесите. Т.е. да се посети Румъния, да се посети Великобритания, Израел, където е хазартния туризъм. Трябва да се много активни в това направление. И мисля, че по този начин имаме голям шанс. Стига и да нямаме много болни, разбира се. Трябва ли облекчение за визите да има и за хора от трети страни? Това е въпрос, който от много време се коментира. Имаме нужда много силна от облекчение на визи спрямо от Турция, тъй като те са 70 милиона и са до нас. Само те са достатъчни да ни напълнят си цялата база. И много важно трябва да знаем дали имаме регламент да посрещаме рускоговорящите и трети страни. По какъв начин те ще дойдат, как все още няма издадена заповед. Има пожелателно становище от Министерството. Чакаме да бъде издадена заповед в това направление. Руснаците ще бъдат ли допуснати, ваксината им ще се признае ли, как ще се пътува, изключително важно е това. Как ще се отразят тези зелени коридори за вакцинирани туристи? Всеки един турист е добре дошъл и всеки един турист е желан турист. Така че абсолютно трябва да използваме
дадените ни възможности. Ето, дори давам пример с Гърция, където правят COVID-free дестина райони, острови, където няма COVID. По всякакъв начин работят, за да привлекат гости. Така че може да се поеми част от PCR теста, идването на туриста тук и средства, които той ще вкара. Знаете, че всеки лев вкаран в туризма се увеличава от 2,5 до 4. По този начин ще се компенсира и това. При нас е хотелиерът Станислав Стоянов. Добро утро, господин Стоянов. Каква е ситуацията при вас? Ще има ли кадри? Добро утро на вас и на зрителите на БНТ. За този сезон въпросът с кадрите е малко висящ. Най-вече причината за това е, че несигурността, която имаме в заетостта на сезона, за туристите, неяснотата, която има в хотелите, каква заето ще има, как ще се разви сезона, на кога ще започне, колко време ще продължи. Точно тези въпроси в момента възпират собствениците и много от хотелиерите да си позволят лукса да започнат да наемат и да търсят персонал. Персонал по принцип има, но на какви туристи ще разчитате тази година? Най-вероятно на българи, може би на румънци по време на Великден. Извинявам се на проблем. Както казах, нали, си продължи мисълта преди малко. Дали ще се да стигне достиг за набавен персонал, всичко зависи от какъв ще бъде сезона. А сега на въпроса, който зададахте. За какви туристи ще разчитате? Значи, в момента основно ще, за сега се още, при тази действаща обстановка, ще разчитаме на български туристи, както основно, ако се облегчат мерките, ще разчитаме на страните около нас. Това са румънци, турци и съседни, и други съседни страни. За съжаление, към момента все още няма така движение на западния пазар, за яснота за полети, за чартерни програми, за автобусни програми, как ще се бъде. Всички сме в процес на очакване. Убедени сме, че макар и кратък, но може да има и някакъв сезон. А относно персонала пак, да, исках да питам нещо за персонала. Дали ще разчитате на вакцинирани хора? Както винаги сме казали, ние заставяме за това, че първо, което е, не дискриминираме никой. Ние не държим дали персонал ще бъде вакциниран или няма да бъде вакциниран. При наличие на кадри, те ще бъдат наемани независимо от статута, дали са вакцинирани или не. Да. Да, благодаря ви. Оставаме на плажа с надежда за успешен туристически сезон. Това е от тук. Да се надяваме, Деян. Благодаря на теб и на твоите събеседници. И сега отиваме обаче към един проблем, за който сигнализираха наши зрители. Около 1000 души от 3 русенски села в община Две могили вече трети месец са откъснати от света, защото нямат междуселищен транспорт. Причината е, че фирмата, която е извършвала превозите до сега, е фалирала и никой превозвач няма желание да поеме курсовете. Повече по темата ще научим от Теодор Стамбулиев, който е в село Острица. Добро утро, Теодор! Добро утро! Спирката зад мен е само до преди няколко месеца е била пълна с хора и от тук са тръгвали 3 линии дневно, отиване и връщане. Сега обаче тя е пуста и е място просто за обяви. Преди време ми разказахме за малките населени места, които са лишени от банкомати, здравни служби, детски градини и всякакви други обществени услуги. Сега обаче те постепенно започват да се лишават от най-важното – транспорта. С мен е госпожа Керова, един от потърпевшите, които може да разкаже малко повече за тези проблеми. Кажете, какво се случи, когато в един момент разбрахте, че няма транспорт? Кога разбрахте всъщност? Ами от 6 месеца разбрах, че не пътуват автобусите. Аз трябва да ходя на прегледи. Ние не можем дори до Две могили да отидем. Ние сме затворници по селата. Това са 4 села, 5. Може ли да не оставят така без да можем да пътуваме някъде? Трябва да молим други хора, за да не закарат до някъде. Дори да не закарат, аз не ги обвинявам хората, защото трябва да ме чакат. Трябва да ме върнат. Може ли да се живее по този начин? Аз съм онкоболна. Трябва да ходя на прегледи.
Миналия месец ме заболя зъб. Ходихме, сложихме само лекарство и антибиотик. Два месеца аз слагам аналгин, за да ми мина. Кажете, как се добрахте тогава? Какво се наложи да направите, за да стигнете до областния център Русе в този случай? Какво се наложи? Колко платихте всъщност? Платих 50 лева на човека, защото той ме закарва, трябва да ме чака, трябва да му платя и надницата. Той си губи времето, човека. Аз не го обвинявам, нито ми е казал, плати ми толкова. Но цял ден да съм отка с мене и по магазини, и да се напазарувам. Вие не сте единствената, разбира се. Искам да кажа, че поканихме и други хора, но поради COVID-кризата много от тях се притесниха да се съберат на едно място. Затова те излъчиха тази госпожа. Добре, по какъв начин обаче бихте могли да приемете това пътуване? Тоест, поне до някъде да стигнете? Това пътуване, ако го направят поне до две могили. До две могили, като отидем, можем да хванем влака да отидем до Русе. Другото, което е два пъти поне в седмицата да има. Да знаем, в толкова часа има автобус, да отидеш, да свършиш работа, да се прибереш. А иначе как да стане? Така. Благодаря ви. Сега с мен е кмета на община Две могили, господин Борисов. Господин Борисов, какво се случи на практика? Защо тези населени места останаха без транспорт? И има ли някакъв начин и шанс това да се промени? Аз съм кмет на община Две могили, вече втори мандат. Този проблем започна от предния мандат от около 2018 година. Фактите са следните. Обслужването и обществения превоз на населението се извършва по транспортни схеми, които транспортни схеми се приемат от Общинския съвет на община Две могили. Въпросната линия е от транспортната схема на община Русе. Там се провеждат търговите и оттам се определя фирмата, се сключва договор с фирмата, която извършва този обществен превоз. Оказва се, както Две могили, така и много други общини, по-малки, населените места са останали основно с възрастно население и всичко това оказва влияние върху потока от пътуващи по линията. Да, не всеки е шофьор. Има ли шанс това да се промени все пак? Какъв е той? Да, разбира се. На последното заседание на Общински съвет се разглежда тази докладна записка за транспортната схема. Във вторник сме организирали среща между Общинския съвет, ръководството на общината в мое лице и транспортни фирми, които ще се явяват на търг за обслужване на населението. А от утре господин Ибрямов е тук, който извършваше до преди 6 месеца по тази линия на транспортирането на хора. Имаме обещанието от утре отново да започне да работи, но молбата ми е и към населението на селата, които се обслужват. Да не търсят частни превозвачи, да използват обществения транспорт и да знаят, че по този начин те самите ще поддържат тази линия. Тъй като това си е бизнес и обикновено, когато бизнеса е губиш, нормално е и да приключи. Благодаря ви. Господин Ибрямов, колко линии, колко пъти, колко курса ще обслужвате тук в този район? Съвсем накратко. В процес на пандемия няма как да се обслужват всичките. Значи разхода на ден само за горивото е 60 лева. Плюс 40 лева заплата на шофьора, плюс осигуровки. Значи тая кола има на ден 100, 110, 120 лева разходи. Колко курса все пак, кажете? Ако решим да ги обслужваме всичките, значи до една седмица трябва да приключа пак, докато не се приемат някакви мерки за субсидии. Значи може от община да сложат тяхен човек да дойде да провери, да види капацитета на пътникопотока. Благодаря ви. Това е добра новина. Надяваме се, че отутре наистина тези села ще продължат да имат връзка с цивилизацията. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. След краткото прекъсване, уважаеми зрители, в нашото студио ще направим демонстрация на гласуване с машина, такова каквото ще имаме и в неделя, така че останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Нека да погледнем към нашата Facebook страница. В анкетата ни днес ви питаме с машина или с хартиена бюлетина предпочитате да гласувате в неделя. Показахме ви как може да гласувате и за двата варианта. Ето ги и гласовете.
повечето от вас смятат да гласуват с машина. Да прочетем някои от коментарите ви. По-скоро, ако имате и някакви въпроси, в следващите минути ще можем тук да отговорим и на тях. Така, Тони Трендафилов, машините мисля, че трябва да гледат на изток за по-добра енергия, да се инсталирани под трегер от към фъншуи. Интересен коментар. Трябва да се образят, може би, с това избирателните комисии. Шегуваме се, разбира се. Иво Симеонов, добро утро от Италия с хартия, защото още не знам някой в Европа да гласува с машина. С машина може би след 10 години, след като опасността от хакване на резултатите се сведе до минимум в Италия, още гласува с хартия. Много изненадваше въпрос, смята някой от нашите зрители, не видях точно кой беше, да, Тони Трендафилов, ами не знам какво му изненадва, защото трябва да вземем решение. Както се казва, обратното броене до изборите започна. Стефан Василев, с машина категорично и да не забравяме за другите технологии в бъдеще, а ако има и непохватни хора с резерви към машината, нека се сетят за банкоматите. Някой просто ще си предпочитат стария начин за гласуване, но така или иначе обещахме ви да ви покажем и сега как ще се гласува с машина в неделя, вече с истинската демонстрация в нашето студио. Само да припомня, че преди няколко минути показахме как ще стартира изборния ден с включване на машината и всичко това, което ще направи председателя на избирателната комисия. Росица Матева, председател на Обществения съвет, е тук отново, за да ни разяснява и още за гласуването. А колегата Пепи Иванов ще е човека, който сега ще гласува показно, само като демонстрация. Да, искаме да кажем, че произволна партия той ще избере. Идеята е просто да покажем как ще се гласува на изборите в неделя. Ти с машина ще гласуваш, предполагам. С машина ще гласувам, със сигурност. Добре. Хайде сега тогава да видим как ще се случи това. Когато избирателят отиде в секционната избирателна комисия, даде си личната карта, установи се, че има право да гласува в тази секция, трябва да заяви, че иска да гласува с машина. Тогава член на секционната избирателна комисия ще му даде ето такава карта. Отивате с нея при машината, поставяте в долния отвор. Лекичко трябва да щракне. Още малко. Точно така. Сега се визуализира на екрана бюлетината. Това е демо-версия. Нямаме действителните партии. Написани са с номера партиите. Съответно, преференциите са произволни имена. Но иначе но ще има имената на партиите. Дизайна на бюлетината е идентичен. И тук ще пише имената на партиите и коалициите, така както са заявени и както ги пише в хартината бюлетина. Важно е да кажем на избирателите, че на машината бюлетината поради нейната дължина е на 3 екрана. И с бутона следващ може да се прелиства следващата страница. Хайде, Пепи, потърси си твоята партия. Примерна. Може би любим номер. Моята партия. Номер сега. Някакво число, което примерно да си избере. Примерно на втория лист. Да. Политическа партия 26. Когато гласувате за партия или коалиция, може да гласувате и с преференция. След като натиснете съответното поле, се активират бутоните в кръгчетата с преференциите. Хубаво е избирателя, преди да влезе в изборното помещение, отвън пред всяко изборно помещение ще има закачени списъците с имената на кандидатите от кандидатските листи. Той трябва да види кой номер е в кандидатската листа кандидата, който иска да подкрепи, за да съответно да натисне съответния номер в кръгчето. Защото ще трябва да натисне само номер. Само там имена няма да има. Така че да това е много важно. Това е важно и за гласуването с хартиените бюлетини, защото на хартиената бюлетина също няма имена. Там също трябва да се отбележи съответното кръгче с номер. Ще гласуваш ли с преференция, Пепи? Нека да гласувам. Добре. Примерно. Така. Сега трябва да се натисне бутона преглед. Много важен. Много етап. Е важен. Всъщност, тук можем ли да направим поправка на този бутон преглед? Да, натискаме бутона преглед и тук се визуализира избора на избирателя. Пише името на политическата партия или коалиция, за която избира да гласува, и името на кандидат. Това е леко преимущество, тъй като тук вече ще излезе името на кандидата и вие може да видите дали това е правилното име, което сте избрали. Ако сме сгрешили, какво да направим? Има бутон отдолу, промени избора. Връщаме се стъпка назад. Връщаме се обратно в бюлетината. Да. И мога да си промена? Можете да си промените вота, както пожелаете. Добре. Сега, ако промените само преференцията, ще си остане ваш избор за партия. Може да промените избора за партия. Да. Аз, разбира се, няма да ви го коригирам. Искам да си остане същия. Този ли беше? Така. Добре. Да, благодаря. Добре. Значи отново отивате на бутона преглед. Сега, обаче, тъй като коригирахме партиите, така, вие не натиснахте отново избор с преференция и тук остана само партията.
Може да се върнете отново, за да изберете и преференцията, която бяхте натиснали, обаче ние... Ето така. Така, отново отиваме на преглед. Отново на преглед. Отново виждаме дали това е вашия избор. Да, това е и ако това е вашия избор, натиска се бутона гласуване. В момента, в който избирателя натисна бутона гласуване, неговия глас се записва в машината и повече връщане назад няма. Иначе може да се връща няколко пъти. Взимаме си. Чувате сигнала, който издава машината, че е приключило гласуването. Взема се разписката. Да. Хубаво избирателя да провери, че на разписката е записан неговия избор. В случай имаме това е нещо, едната от контролите, да, които могат да бъдат направени от самите избиратели. Добре. Това е ваш избор. Сгъва се с информацията навътре. Взема се картата от машината. Връща се на член на секционна избирателна комисия. Тази разписка... Аз съм член, да, благодаря. Заповядайте. Тази разписка, сгъната навътре, за да не се вижда резултата, се пуска в непрозрачна кутия за разписки, която се намира в близост до другата кутия и на масата на секционната избирателна комисия. Подписвате се в списъка, вземате се личната карта и сте приключили гласуването. Пепи, благодаря ти. И сега много бързо ще помоля нашия колега Васко Йотов, оператора, да дойде също при нас, за да покажем още едно гласуване с възможността не подкрепям никого и на тези избори има такава възможност. И с него ще приключим и изборния ден, за да покажем с, при повече едно, от едно гласуване как става. Васко, заповядай. Добър ден. Само да кажем още нещо. Пепи гласува с ръкавица. Показахме, че това е възможно, ако хората искат да са спокойни. Да. Сега и ти да гласуваш, Васко. Заповядайте. Слагам очилата като по-възрастен избирател. И... Сега да видим дали запомни всичко и трябва ли да ти се помага. Да. Хайде, сам. Тази карта вече е била използвана. Това е картата на предишния избирател, за да се уверите, че не може да се гласува с най-същата карта два пъти. Че всеки трябва да има собствена карта. Не в собствена карта. Те са три карти, трябва да се въртят картите. Затова ви давам следващата. Да. Това са политическите карти. Следващ. Най-отзад е бутона не подкрепям никого. Когато натиснете не подкрепям никого, не можете да... Това не се активира. Да, не е активно. Трябва задължително преглед. През преглед се минава. Виждате какъв е вашия избор. Ако не го променяте, натискате бутона гласуване. Да. Добре. Изкарваме отново бележката. Виждаме, общо, че всичко наред. Който ползва съвременен телефон, може да се справи. Може да се справи, нали? И ти можеш да го кажеш това. Да. Добре, Васко, благодаря ти. Нека да приключим изборния ден с тази карта. Дано така лесно да се случат нещата и в неделя, както така се казва. Добре. Приключила изборния ден. Дошъл е вече момента, в който да... Ето, закриване на изборния ден. Това ще стане в 20 часа или в 21, ако има избиратели пред изборното помещение, да, и продължи гласуването. Така. Сега започва да се разпечатва окончателния протокол с резултатите от гласуването. И когато той се разпечати, резултатите от гласуването в тази секционна избирателна комисия са установени. На мястото, на края на протокола има място за подписи на членовете на секционните избирателни комисии. И с подписването на този протокол и подпечатването му, той става официален документ. И ако има само машинно гласуване, това е достатъчно за установяване на резултата. Но в случая ще трябва да бъде нанесен в... В случая тези данни от този протокол, ето тук виждате, нашия изборен ден са гласували двама избиратели, къде да го покажа? Двама избиратели. Сега ще ви го покажат на камерата горе, да. Двама избиратели, два действителни гласа, един за кандидатски листи и един гласувал с не подкрепям никого. Кандидатските листи се разпределят надолу, за това е толкова дълъг, защото има имената на всички кандидати. И всъщност тези данни трябва да се препишат в хартияния протокол. И като казвате всичко това, нека да се преместим вече и на масата, да използвам финала на нашия разговор за нещо много важно. Сега, основният проблем, който съобщават и нашите зрители сега с питането ни в анкетата, е именно това нанасене в протоколите. Това ли е най-голямото притеснение и възможности за фалшифициране? Това е притеснение и предпоставя възможности за грешки.
Защото имаме много кандидати, имаме 30 партии и коалиции, които са регистрирани тази година. Кандидатските листи в определени райони, в които имат повече мандати, например в един от софийските, са най-много 16 мандата. Т.е. всяка кандидатска листа може да бъде с 32 кандидати. Но се надяваме, че и секциите са достатъчно и членовете добре подготвени. За съжаление, не ни остана много време. Това са важни организационни въпроси, но се надяваме, че до края на седмицата също ще може да ги обсъждаме с вас. Моля ви, само кажете за карантинирането, има ли достатъчно мобилни екипи? Появи се информация, че има проблем с назначаването на секционните избирателни комисии, които ще извършат тази дейност, така наречените подвижни секционни избирателни комисии. Днес е последният срок, в който карантинираните могат да заявят, че искат да гласуват по този начин. Така че към края на деня ще се знае колко секции трябва да бъдат образувани във всеки район, в градовете с районно отделение и в съответните общини. И трябва да се назначат такива членове на секционни избирателни комисии. Нашата препоръка още в началото на годината беше да се използват и базата данни на районните избирателни комисии от хора, които са били членове на секционни избирателни комисии, но сега не са предложени от съответните партии, които да имат право това. Да бъдат помолени и да бъдат назначени, за да извършат тази дейност. Благодаря ви много за това гостуване, за всичко, което ни показахте и разказахте. Надяваме се и че карантинираните днес изтича срока, трябва да си го окажат, ако искат да гласуват, и за тях ще бъдат осигурени такива екипи. За да трябва имат, да бъдат осигурени. Трябва да бъдат осигурени, за да не се стига до ограничаване на изборни права. Благодаря още веднъж. Вижте какво продължаваме сега в предаването. В сряда сутрин в денят започва Очаквайте. За новите мерки срещу коронавируса и новите реалности говори доцент Ангел Кунчев от Националния оперативен щаб. Как коронавирусът влияе на пациентите с диабет? Гост в студиото – професор Анна Мария Борисова, председател на Българското дружество по ендокринология. Заповядайте. Професор Борисова вече влиза. Анна Мария Борисова, председател на Българското дружество по ендокринология. За да говорим за това как COVID-19 отключва диабет при някои от заразените, такава информация беше и съобщена миналата седмица от председателя на Националния оперативен щаб, професор Венцислав Мутафчийски. Добро утро, здравейте. Добро утро. Първо да ви попитам, защо няма спрей за масата? Аз как да се опра сега? Професор Борисова, винаги забърсваме масите. В случая беше необходимо само няколко секунди, обаче вие самата видяхте, че влязахте в ефир и нямаше как това да се случи с нашия колега. Но да, нека да дойде, за да може и тя да се чувства добре, докато аз задавам и въпроса си. Това, което ни е важно, е за хората с диабет, които, за съжаление, в нашата страна не са никак малко. Наистина ли COVID-19 влияе по някакъв начин и по какъв начин влияе COVID-19 на диабетно болните? Аз ви изпратих една презентация, надявам се да я видя на екрана. Да, след малко ще я покажа. Добре, за да бъде съвсем демонстративно и пациентите да го разберат за какво става дума. Чудесно, ето я. Да. Първо ми позволете да ви благодаря, че ме поканихте. Благодаря, че приехте. Да, но това е много важно за нас, защото ние в България имаме близо 500 000 диабетици. И аз съм дошла заради тях. И искам да покажа факти научни, за да успея, надявам се, в тези няколко минути да ги убеда, че те трябва да се вакцинират. И сега ще направим един преглед в света. Спираме се най-напред в Ухан, там където започна тази епидемия. В този град, когато започва епидемията, за две седмици в две болници приемат над 600 души с COVID. 20% умират. Минава време и колегите от тези две болници правят анализ. Всъщност какво се случи? И се установява, че роля играе възрастта, роля играе и високата кръвна захар. Гледате светло-синьото, това е съчетанието на тези два параметъра. А сега ще отидем в Америка. На следващата картинка, ако обичате, в Америка, в щата Алабама, болницата Бирмингам, за 5 месеца приемат над 25 000 лица, болни от COVID. Анализа, който се прави на тези 25 000 лица, показва, че най-тежко протича при възрастните, горната стрелка, най-тежко протича при мъжете спрямо жените и най-тежко протича при диабетиците, последната долна стрелка.
На следващата картинка ние ще видим Европа. От Европа избрах Милан. Вие всички си спомняте, че се говореше за изключително тежката епидемия в Милано. В Милано болницата Сан-Рафаело за 3 месеца те имат над 500 пациенти в една болница. И от тях 27% са диабетици. На графиката виждате черната линия. Това са не диабетиците, които протичат с най-лека форма на COVID. С плътната червена, това са диабетиците с известен диабет. А с пунктирната червена най-долу, тези при които най-тежко протича заболяването, това са диабетиците с новооткрит диабет. Държа да ви кажа четирите форми на новооткрит диабет. Първата форма, съществувал е диабета, но човека не се е изследвал, той няма и представа. Не е много висока захарта, няма никакви оплаквания. Втората форма е диабета, който се провокира от инфекции. И ние знаем в живота, че един човек, ако получи някоя инфекция, примерно възпаление на бъбреци, на жлъчка или каквото и да е друго, изведнъж се оказва, че той всъщност има диабет. На трето място е диабета, провокиран от лекарства, и най-класическият пример е приложението на кортикостероиди, които сега в момента се прилагат. И за това в много случаи се вижда как се отключва, казваме ние с този глагол, отключва, започва диабет. И накрая това е истинския нов диабет. Известно е в медицината, че вирусите могат да доведат, и в частност и този вирус, до унищожаване на клетките, които произвеждат инсулин. Което означава, това е хормона, който държи нормална кръвната захар. А когато него го няма, тя ще се качи. Но това означава ли, че тези хора, които сега те първа ще отключат диабета, това няма да бъде обратимо състояние? И възможно наистина да е обратимо. Ще видите тук в точка 2 съм казала, има и стрес хипергликемия. Хипергликемия значи хипер, значи много, гликемия глюкоза, много глюкоза. Хипергликемия при стрес. Тя се приема, когато кръвната захар е над 10 милимола на литър за 24 часа сам. След което тя се възстановява сама. Тук ние не можем никога да се произнесем дефинитивно, ще остане, няма да остане, временно състояние или не. Ще видим. Но при всички положения абсолютно доказано, че COVID-19 може да предизвика такова състояние. Сега ще ви го покажа. Следващата картинка. Да. В следващата картинка ви показвам как високата кръвна захар предразполага към COVID. А COVID, увреждайки организма, допринася за висока кръвна захар. А сега да ви покажа как става това на клетъчно ниво. Покажете ми следващата картинка. Ето, горе е недиабетик, нормалната бета клетка. И виждате тук едни оранжеви, лилави, керамидени. Това са едни рецепторчета на повърхността на тази клетка. Долу е клетката на диабетик. Ма погледнете колко много са тези рецепторчета. Те са увеличили в условията на висока захар. Ма много са се увеличили. На всичкото отгоре са много по-раними в условията на висока захар, защото настъпват химически промени. Ето го и коронавируса. Виждате ли го този рошлю с будлите? Този рошлю с будлите, когато имаме висока кръвна захар, самия той става много агресивен. И така, един податлив терен и един много агресивен коронавирус унищожава бета-клетката и човека развива истински диабет. Тоест, трябва ли да се вакцинира тогава хората с диабет? Чакайте, ще стигнем и до там. Ма задължително, аз ще ви покажа документи. А има ли вакцина, която е препоръчителна за диабет? Не, всички стават. Следващата картинка. В следващата картинка, много държа да говоря върху нея, гледайте само долната част. Какво се вижда? Ето ви коронавируса, който уврежда мозъка, мускулите, масната тъкан, панкреаса, за който стана дума, черния дроб. Не знам защо не са нарисували сърцето, защо не са нарисували бъбреците. Ми, ви знаете ли, че вече имаме случай в България на остра бъбречна недостатъчност на фона на коронавируса. И човека е на диализа. Да, за съжаление, чухме за такива случаи. Проблеми с черния дроб и така нататък. Искам да обърна внимание на всички наши зрители и не само на диабетиците. След години ние ще работим върху увредите, които днес нанася коронавируса.
и ще имат много работа и кардиолози, и нефролози, и гастроентеролози. Тоест, те първо ще стават ясни някакви състояния здравословни. Много ви моля, запомнете тази картинка. Не е само въпросът дали ще го преживее. Дори ако ми позволите, ще отида много напред. И тези млади мъже, които днес се перчат и казват, аз ще го прекарам. Няма проблем, аз съм здрав. Аз нямам хронично заболяване. Да, той ще го прекара. Но след години някои от тях ще станат импотентни. И на това може да повлияе? Да. Вече имаме. Държа и да го кажа заради младите, които не си дават сметка, че положението е много сериозно. Следващата картинка. Тук искам да покажа как цялата медицинска общност полага неимоверни усилия, за да се погрижи така за диабетиците, че да бъде много строго индивидуално, в зависимост от конкретната картина, която се развива при конкретният болен с COVID и диабет. И ако е водещо възпалителния процес, виждате една група медикаменти срещу диабет. Ако водещо е белодробният проблем, друга група медикаменти. Ако водиш при случая с сърдечните проблеми, трета група медикаменти. В момента, ако обичате следващата картинка, в момента медицината упорито търси решение лечебно на диабетика с коронавирус. Има ли такова типично лечение само за тях? Няма, не. Търси се. Метформина. Един стар наш приятел. Той се ползва в цял свят. И когато започваш лечение на диабетик, първо започваш с него. Това са световните препоръки. В Майами, университета, правят един анализ и установяват. Гледайте сините колонки. Диабетиците, които преди да заболеят от коронавирус, са били на метформин, по-рядко се хоспитализират, по-рядко умират и по-рядко имат белодробните осложнения. И на следващата картинка, в Ерусалим, университет, търсят да научат от какво зависи вирулентността на този коронавирус. Това е актуален проблем, особено сега говорим за английския вариант, който бил много вирулент. И те откриват белтъка, който е отговорен за вирулентността. Същия колектив започва упорито да търси, а с какво може да блокира тази вирулентност. И тества 372 инхибитора, от които намира само два. Това... Виждате как науката, как медицината се лута в момента. Но докато говорим за хоспитализиране, много ви моля да кажем и нещо много важно. В момента, вероятно, и хора се притесняват да отидат на преглед от притеснение, че там могат да се заразят. Забавят ли се тези прегледи? Да, забавят се. Ако обичате последното. Да. И сега се обръщам към българските диабетици. 500 000. И казвам. Дами и господа, погрижете се за себе си. Направете така, че вашия диабет да е идеално компенсиран. Направете така, че вие да се вакцинирате. Вакцинирането е изключително важно за вас, за да се спасите. И ще ви покажа един документ, който е на всички европейски организации. Направих си труда и видях, че и американските същото пишат. Това е Европейската американска асоциация, които работят с щитовидна железа. Това е Европейското дружество по ендокринология. Това е Американската диабетна и Европейската диабетна асоциация. Всички те казват следното. Всички болни, които са с диабет, независимо какъв тип, всички болни, които имат тироидит на Хашимото, 18% от българското население има високи тироидни антитела, с други думи Хашимото, кое е диагностицирано или не, кое е със заместване или не, но го има, 18%. Които са с Базедова болест, които са с Адисонова болест, всички те трябва да бъдат вакцинирани. Това е официален документ. Това е... трябваше ли да бъде направена така и организацията, че е гарантирано за тези хора да има ваксини, защото в момента има недостиг все още на ваксини? В момента диабетиците изключително са разколебани. Диабетиците не ходят на прегледи при собствените си ендокринолози в кабинетите.
Да не говорим за болничното лечение, за да ги компенсираме. И аз бих се обърнала към тях и бих казала, болниците и специално моята болница, където аз работя, в клиниката сме вакцинирани всички. Целият персонал е вакциниран. При влизане се изследва всеки постъпил. Може би това е най-безопасното място. В този смисъл, като казвате, че забавят дори ходенето на прегледи и приема в болниците, оказва ли се вече твърде късен етап? Разбира се, те идват с кетоацидози. Това е тежко осложнение. Обикновено зад една кетоацидоза се крие вече COVID. Надявам се да съм убедила всички ендокринно болни, че е необходимо, без да правят никакви изследвания предварително. Просто да се запишат и да отидат и да се вакцинират. И еднакво добри са всички вакцини в момента, еднакво да не чакат определено. Еднакво подходящи за всички ендокринно болни, включително и диабетиците. Благодаря ви много, професор Борисова, за презентацията и за всичко, което казахте. Надявам се, уважаеми зрители, понеже наистина са много въпросите, свързани с това към нас. Затова и ви поканихме. Благодаря за тази покана и за изчерпателното представяне наистина този сериозен проблем. Отиваме сега в Пазарджик, там в многопрофилната болница легла за лечение на болни с COVID не достигат, макар през миналата седмица със заповед от РЗИ те да са увеличени с 30%. Стотици пациенти на ден преминават за преглед през спешното отделение. Какво е положението в момента, ще разберем от нашия екип, който е в Пазарджик. Здравейте! Добро утро от Пазарджик. Намираме се пред многопрофилната болница и спешния център, който се намира в нея. Днес има рекордни нива на регистрирани случаи в Пазарджишко, 145. Макар Пазарджишка област да се намира в крайните резултати за заболели на 100 000, все пак болницата е пълна. Защо така се получава? Сега ще разберем от изпълнителния директор на болницата, доктор Тимнилов. Добро утро. Да кажете, какво е положението в момента? Има ли свободни легла? В момента, към настоящия момент, няма свободни легла за COVID пациенти. Вече от над 15 дни болницата работеше с 25% от леглата на цялата болница. Бяха определени за COVID в павилионния тип структурите. От 10 дни сме дигнали процента на 30% от общия брой на леглата. Към настоящия момент, даже в интензивните отделения, поддържаме две реанимации. В COVID реанимацията сме на минус 3 легла. Къде слагате пациентите тогава? Къде ги разполагате? Легла има, апарати има. Определеният брой на легла ни са 20, но всеки един пациент, който се нуждае от интензивни грижи, с дихателна недостатъчност и бива привежден от останалите структури с средна тежка степен на форма на COVID, се настанява в COVID реанимацията. Определения брой легла ни са 20, но ние увеличаваме, както се казва, допълнително натоварваме структурата от финансова гледна точка, тъй като пациента трябва да бъде лекуван и спасен. Говори се за кислорода в страната. Дали достига при вас? Как е положението? Тук искам да благодаря на Министерството на здравеопазването. Те направиха субсидия в края на годината. Имаше един период около 2 месеца. Ние имахме изградена сградна инсталация, но някъде по структурите и до леглата нямаше. Доизградихме ги, затова искаме да благодарим на Министерството на здравеопазването. В момента всички легла в COVID структурите са с сградна кислородна инсталация. Наистина консумацията на кислород е голяма. Някъде е около 1,3 литра на денонощие, тъй като имаме два големи съда. Единия с 10 тона, другия 3 тона, който новия, който захранва COVID реанимацията и част от инфекциозно отделение. Наистина потреблението е голямо и тук така ние сме подали и така имаме един апел, ако има възможност да бъде така финансирана болницата, за да имаме собствена кислородна инсталация, да имаме една такава независимост в производството на медицински кислород. Както разбрахте, на минус е леглата в Пазарджишката болница. Вероятно ще трябва да се осмисли процента на лекуваните тук и на други места в града. Това е за сега от Пазарджик.
Благодаря ти, Златин Бояджиев, за ситуацията в болницата в Пазарджик. Изобщо за ситуацията в момента в страната ще говорим сега след новините в 8. Тук ще бъде доцент Ангел Кунчев, главният държавен здравен инспектор. Останете с нас. Разбрахте вече и в началото на предаването обърнахме внимание на това за какви нови решения бяха вече съобщени и влизат в сила и от утре, свързано с разхлабването на някои от противоепидемичните мерки, по-скоро с ограниченията, които бяха въведени. Та за третата вълна на разпространението на COVID-19 и всичко, което трябва да знаем. За това ще говорим в следващите минути с главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Добро утро, здравейте. Добро утро. Доцент Кунчев, тъкмо вчера съобщихте добра новина за някои и днес отново много, много заразени. Не беше ли прибързано това решение тогава? Винаги, когато вземем решение за промяна на мерките, се сблъскваме с и двете тенденции. Първо, огромното желание на хората и на бизнеса да продължат да работят. И второ, данните, които имаме за броя на ново доказаните случаи. И това търсене на баланс между двете е винаги много спорно. Аз вчера, късно през деня, успях да видя една анкета и се оказа, че 1% е разликата между хората, които считат, че не трябва да се разхлабват мерките, и тия, които считат, че е крайно наложително да се разхлабят. Вие какво мислите? Аз мисля, че така както подхождаме много внимателно, бихме могли да видим какъв ще е ефект. Защото ако забелязвате, първо ние за пръв път посочваме мерки, които няма да важат просто от утре за всички. Аз сме ги разпределили във времето. Какво пускаме от първи, какво от пети, какво от 12, какво оставаме до края на месеца. Недоволни винаги ще има. Въпросът е, че опитваме се да дадем този отдушник, който крие най-малко рискове. С други думи, извинявайте, ама ако работите в един офис 8 часа с доста хора, с неработещ климатик или ако е хладно навън, не отваряте прозореца, с какво е по-рисково от това да седнете на едно открито заведение с достатъчно отстояние от масите и да изпиете едно кафе или пък да обядвате? И с какво опасни са моловете тогава? По същата логика мога да ви попитам. Моловете в някои от моментите са претоварени с хора. Както сме го обсъждали в това студио, не е проблема в чисто търговския характер на моловете, а в тяхната социална роля да събират много хора. Особено когато е по-студено. Те се превръщат в, как да кажа, в агората от Древна Гърция. Там хората си правят срещи, особено младите хора, разхождат се така, нищо лошо няма в това, но в тези условия е добре да бъде намален риска от такова предаване. Какво постигнахме от тези десетина дни, в които затвориха пак някакви бизнеси, включително големите магазини, включително и ресторантите? Много рано се каже какво точно. Сега на фона на днешните пикови данни, логичното е да кажеш ми, ето на нещата върват нагоре. Избягваме да работим с дневни данни, защото наистина ме изкървяваме. Нека да видим какви ще са седмичните. Нека да видим какво се случва около нас, защото... Но те няма да са много по-различни седмичните, не мислите ли? То в крайна сметка всеки ден имаше някакъв пик. Вчера мисля, че си взехме малко глътка въздух, но очевидно нямаше кой знае какъв ефект от тези мерки, не мислите ли? Не, много е рано да търсим някакъв кой знае какъв ефект. Ефектът, който търсим за момента, е да не продължи нарастването рязко на случаите, както бяхме свидетели в течение на две седмици. Ако горе-долу ние се стационираме около тези 750-800 на 100 хиляди заболяемост за страната, сега знам, че някой може да им звучи много революционно, но на фона на това, което се случва в Европа, това не са чак толкова лоши данни. Лоши щяха да бъдат, ако постигнем словашките или естонските цифри от 1500, 1600, 1800 на 100 хиляди. И това е, което се опитваме да избегнем. Аз за това ви питах за вашето професионално и лично мнение, защото как да си дадем реална представа, се взимат решенията в оперативния щаб. Вас, лекарите, специалистите, учените ли се слушат повече или икономистите, политиците? Ако слушате това, което казват директорите на болници и лекарите, епидемиолозите, разбира се, че ние сме винаги за това мерките да са по-затегнати, по-продължителен да е този период. Само че когато вече политиците и министъра вземат решение, те няма как да не отчитат и другата страна.
тази, че хората имат нужда от вземане на глътка въздух. Аз присъствах на една конференция, организирана видеоконференция от Европейската комисия преди 2 месеца, в която основният проблем беше умората от пандемията. И колко ще е започва дълга да тази глътка въздух сега? Започва да става много сериозен проблем тази умора. Да? Тогава колко ще е дълга тази глътка въздух? Това решение, до кога ще е? Това вече зависи. Пак казвам, много пъти бяхме обвинявани, че няма перспектива. Сега я даваме. Какво отваряме от 5, какво от 12, какво оставяме за края на месеца? С условието, което за всички е ясно, че ако продължи растежа, че ако не успеем да счупим този тренд, той да стане отрицателен, а не положителен, разбира се, че това няма как да се случи. Пак ще бъдат взети мерките така, че те да осигурят ненатоварване в такава екстремна степен на болниците. Няколко зрителски въпроси искам да ви задам. Симеон Симеонов ви пита, до кога са с тези коридори за възрастни в хранителните магазини, освен да пречат на хората под черта, друга функция нямат, поне събота и неделя да ги премахнат? Моето лично мнение съвпада с това на господина. Ако през зимния сезон те до някъде играеха някаква роля, сега, когато е доста по-достъпно и за възрастните хора да отидат до магазин, между другото, ние вчера обсъждахме, колебахме се по този въпрос, решихме се още да ги оставим за тия, които вече са задали навик да пазаруват в тези коридори. Но моето мнение е, че идва момента, в който тази мярка било добре да бъде преразгледана. Ние сме го коментирали с вас. Възрастните хора, за които беше направено, пазаруват цял ден. Ограничението е за другите и наистина в тогава какъв е точно смисъл? Така е. Като че ли ефекта отрицателно е започва да превалира над положителния и особено за така... Тоест може да се преосмисли, така да, да кажа. Да, аз мисля, че тя изигра своята роля. Още един зрителски въпрос или мнение по-скоро. След цяла седмица убеждаване от страна на специалистите, че ни чака трета вълна, разпускането на мерките не цели ли политически ефекти и в последствие изборите да бъдат посочени като причина за покачване на заболеваемостта? Това заиграване с изборите е много вредно. Той на нас вреди, защото каквото и да направим се гледа от призмата на това, ама вие искате да ограничите или пък напротив искате да пуснете всички. С медицинския протокол, който беше разработен, сме казали точно какво трябва да се прави. И ако се изпълняват тези мерки, няма никакъв особен риск от това, че за 20 минути отидеш да пуснеш гласа си. Да премине към ваксините с зрителски въпрос отново. Камен Каменов, до кога нощ оперативния щаб ще ограничава достъпа до РНК ваксини на хората на 65 години, тези с придружаващи заболявания за сметка на тези от трета фаза? С какво хората от възрастните хора от четвърта фаза са заслужили това унижение? Ето този въпрос няма да съществува само след 2-3 седмици. С 700 000 дози, които пристигат за сега потвърдено през април, ние ще успеем да достигнем до всички фази. Даже не до четвърта и до следващата пета. Така че всеки, който желае, по всеки механизъм, дали при личен лекар, което за мен е най-нормалната форма, дали през зелени коридори, там където ги има при излишък на ваксина, дали с електронната система, да може да достигне и да има избор на някои от типовите ваксини, които четирите, с които ще работим. Доцент Кунчев, какво се случва с хората, които не могат да се редят на опашки на зелени коридори, не могат да се справят с електронната система, личните им лекари нямат ваксини. Имаше идеи, доколко станаха, вие кажете, с мобилни екипи. Да се заявява на място да се ходи при тези хора. Вероятно това ще се наложи колкото и да са малко, ако тия хора нямат друг избор, ние трябва да им осигурим възможността. Но първо, ако те са записани при личния лекар, той ще има информация колко е наложително да има такива групи, които да обиколят и да се направи организацията, те да бъдат посетени по график в дома им. Сега да кажем, че нямат изобщо личните лекари ваксина, не е съвсем точно, защото всичко, което идва, особено от ваксината с най-много бройки AstraZeneca, ние непрекъснато отделяме количества за тях. Очевидно, те все още са недостатъчни, поради което се водят и тия преговори за разпределението на 10 милиона допълнителни дози в Европейския съюз, които се надяваме да една значителна част от тях да дойде в България, но все още няма окончателно решение. Ще ви моля за коментари за един сигнал, който получаваме, че се наблюдава едно профилактично изписване на медикаменти след поставянето на ваксина. Някои лекари изписват на своите пациенти лекарство, което разрежда кръвта. Заради онези сигнали, че може да се получат тромбози и всякакви такива неща. Трябва ли след вакциниране да се използва такива медикаменти? Никой не го препоръчва. Няма го в официалните препоръки нито на фирмите производители, нито на ЕМЕА.
Така че няма нужда от такова нещо. Друг е въпросът, че ако лекаря има данни за състоянието на човека, ако е имало такива инциденти, да, би могло със съвсем така елементарни средства, да не казвам имена, ама лекарства, които ние пием през ден буквално, да се постигне този ефект. По-скоро той е психологически. Ако човека, разбира се, няма някаква диагноза, която да налага доста по-сериозно наблюдение и внимание при имунизация. В този смисъл, личните лекари имат ли възможност да избират каква ваксина да сложат на своите пациенти? За онзи избор, за който говорим, чисто професионалния, а не просто защото искам тази или унази. Да. Ще имат, пак казвам, април месец със 700 000 дози ще даде възможност и за достъп до ваксината, и за известен избор на ваксина. Сега, аз бих могъл да кажа и кога колко, само че на база на опита си от цялото първо тримесечие, когато непрекъснато бяха коригирани количества, не смея да кажа, ето нас сега получихме информация, че на 16 ще дойде така чаканата еднодозова ваксина Джонсон и Джонсон. Ама нека да касим в България да я разпърлим, за да мога да ви потвърдя, ето ползваме и нея. Последно изследване, поне на такова, каквото аз попаднах, категорично вече се смята, че имунитета, който създава тези ваксини сега, няма да продължи повече от една година. Това означава постоянно ревакциниране, така ли? И заради новите мутации. Категорично не може да се смята, защото като не стече тая година, никой не може да твърди колко ще продължи. Да, логично е, че този тип ваксини срещу вируси обикновено осигуряват максималната защита в рамките на година, при грипа и дори по-дълго, година и 3, 4, 5 месеца, година и половина. Но всичко зависи от това как ще продължи да се развива коронавирус. Аз продължавам да имам някакви надежди, че след това, което предизвика, той е в състояние да се посамоограничи, до голяма степен да изчезне, както направиха другите два коронавируса, с които се сблъска човечество. Сега дали ще стане така е друг въпрос или ще остане един перманентно съществуващ, появяващ се всеки есенно-зимен сезон. Това ще е по-лошия вариант. Тогава ще трябва едва ли не срещу всеки нов щам, реално щам, не вариант, да има нова ваксина, тя да е сезонна, както грипа да се прави всяка година. Ако това е, това ни накара да направим природата, ще го направим. Но това е най-лошия вариант. Преди малко показахме каква е ситуацията в Пазарджишката болница. Кажете ни в какво състояние са в момента болниците в страната, онези, които понасят и най-голямата тежест на третата вълна. Аз имах възможност и вчера да погледна цифрите съвсем конкретно. На практика, въпреки че в момента броя на настанените болни вече почти 10 000 и на настанените в интензивни отделения е твърде голям, близо 750. На практика болниците са много по-готови, отколкото, айде то при първата изобщо не бяха, но в сравнение с втората вълна през ноември-декември. И като възможност, като брой легла, и като персонал, който вече е минал през тези отделения и знае какво да прави, знае как да се държи, да не говорим пък за наличието на антивирусни средства, които се използват, ремдесивира, на кислородни инсталации, на практика в почти всяко вече отделение, което е управлено за COVID, болните имат достъп до кислород, тогава, което е ключово. Защо? Да, това е факт най-вероятно. Но тогава защо продължават и към нас с сигналите за това, че им отказан прием на някои пациенти, които очевидно не се чувства добре. Не говорим за температура 37,1, нали? Да не говорим пък случая в Бургас с родилката, който също се разследва. Ами, той хубаво се разследва, ама нека да видим наистина предложено ли е и тя дали е отказала. Защото, вижте, няма лекар, който да поеме такава отговорност, ако вижда, че човека е за лечение болно, ще да го върне вкъщи. То е много ясно, че ако нещо стане, той носи отговорност и самото му убеждение, че някой има нужда от лечение, го кара да бъде прият. Ако няма място в една болница, има достатъчно начини в рамките на града, както в момента говорихме за Пазарджик. Да, в отделни региони, знаете, това го преживяха и Бургас, преживя го и Шумен, преживява се и в някои от болници в София, но във всички случаи, ако се наложи, ще продължим да дигаме леглата, така че да няма хора, които да нямат достъп до. Да, съм склонна да се съгласи с вас, че няма лекар, който в тази ситуация да поеме такъв риск, но пък и от гледна точка и на майка мога да кажа, че едва ли пък има и жена, която ще поеме риск да и се предложи да бъде приета. И тя да каже, ми не, аз по-добре се остана вкъщи. О, имаме и в двете крайности много случаи. Хора, които въобще не са за болнично лечение и държат да влязат там, и такива, които са стояли вкъщи и са мъчили до последния момент да се самолекуват. Добре, ще видим, наистина е важно да се види тук каква е ситуацията, защото наистина, за съжаление, имаме и смъртен случай, то на млада жена. Какъв е българският модел за справяне с кризата сега?
Аз не бих казал, че има определен модел в целия свят. Нито български има, нито американски, нито германски. Всички се опитваме да намерим златната сечението, златната среда между това да продължи да функционира обществото и да предпазим колкото може повече хора. Кой по-успешно, кой по-неуспешно, няма правила. И факта, аз поне това, което виждам в момента в Гърция, в Сърбия, в Германия, показва, че дори прилагането на крайни мерки дълго време, даже и това не е решение. Нали, имаше момент, когато като епидемиолози ние казахме, ако за 14 дена затворим страната, ама всеки е заключен вкъщи, едва ли не ще спрем развитието на пандемичния процес, което временно вероятно е вярно. Но след това една въздушно-капкова инфекция не може да бъде спряна. Да, но е важното на база на какво се взимат определени решения. Учениците е много чувствителна тема. Кога се остават вкъщи децата, кога не се остават, на базата на какво се взимат тези решения? На базата на развитието на епидемичния процес. Ама ние в момента сме пак в пик, нали така? На базата на нови варианти. Кажете ни, в момента в пик ли сме? В нова вълна ли сме? В какво се намираме в момента? Каква е тенденцията? В момента сме, надяваме се това да е най-високата точка от третата вълна. Дали ще е така, ще покажа следващия една-две седмици. Но задържането на растежа вече е на лице, включително и задържането на цифрите на хоспитализираните, което се надяваме да е най-високата точка. Защото и тук са различни мненията. То не беше, че сме отминали, пък по-тежките месеци предстоят и седмици и вече хората малко започнаха да се объркват. Митко Ангелов, кога ще се допуснат феновете до стадионите? Не е ли логично фитнесите, залите и басейните да се отворят за стадионите, които са на открито и са на голямо пространство, да седят затворени? Ето също въпрос, който може да се обсъжда. Има много голям натиск. Вие нямате представа какви мейли получих по отношение на фитнесите и на басейните. Хора, които искат да тренират, които знаят, че това е полезно за здравето и то е факт, че е така. За фитнесите по-съборено. За стадионите кога, кажете? За стадионите тогава, когато може. И не за друго. Да, те са на открито. Само, че концентрацията на хора и начинът на поведение там е малко по-рисков. И за това все още смятаме, че е рано да минаваме на това. С усмивка ще го кажем, концентрацията по българските стадиони публика не е чак толкова голяма, да ви кажа. Има си доста разстояние. В определени сектори е доста голяма. До кога ще го има оперативния щаб? Ах, докато реши правителство. Това е политическо решение. Докато има нужда от него и считат, че могат да се слушат в неговите съвети, ще го има. Но идват избори и след изборите може да се очаква друга организация. Всеки е свободен да взема решение за наше голямо облегчение, ако ни освободят от тази тежест. Изморени ли сте вече? А, не питайте. От какво обаче? От всичко, което като наплеща ви отговорности или от различните отговори, които давате, понякога и оправдания вместо други? От всичко, буквално, но най-вече от крайните форми на неразбиране, от липса на емпатия при хората, от приказки, ами да умрат 20-30, па ние да живеем, това не мога да го разбера и не мога да го приема. Благодаря ви за това интервю. Много кратък отговор. Много са въпроси, уважаеми зрители. Не мога да задам всички, за което се извинявам, но се надявам отново да ни гостувате. Първа игла, AstraZeneca, втора на някоя друга, може ли да се смесят по този начин дозите? Вероятно може, но това все още не е решено от Европейската агенция по лекарства. Това е практика, която се прави при други ваксини. Ако те са от един и същ технология на действие, би трябвало да бъдат заменими, но това трябва да го кажат производителите. Благодаря ви, доцент Кунчев. Това, което може да кажем, е, че в крайна сметка трябва институциите всички да действате като един и да взимате решения, които да вдъхва доверие на гражданите. Абсолютно. Така, може би, ще се справим заедно по-лесно. Следват политическите разговори в нашето предаване. Останете с нас. Така приключваме за днес. Останете с 100% будни. Хубав ден и до утре. We'll be right back.